И здравейте хора, какво става днес? Ще ви информирам с една новина. Новината е, че заминавам утре на село. Не знам, ако има добър интернет, ще снимам. Ако няма добър интернет, няма да снимам. Защото ме е страх нещо да набъркам. Да, ще бъдем като цяло 3 дена, 3 нощувки. На четвъртия ден се връщаме някъде към 8. 7:30, 8. И с това трябва да ви информирам. И обещах, че ще има историйка. Ако някой ми е видял линка на видеото сутринта. Защото ще отивам на село. Вечерта ще има последно видео. Да. Ще се боря там да снимам някакви видеа, ама едва ли. И историйка е. Значи, аз в Майнкрафт има един сервер iPlex. iPlex България се казва. И там той тогава ми беше любимия сервер. И само аз отивам там, гледам, защото до един се телепортирах, той ме прие и гледам, има земя, където няма ресове, честове, които не са заключени и аз такова реших, че да ги обера. И след това на другия ден, като влезнах пак в Survival, гледам Марио Мони Лив равно на бан. И аз защо? Той каза, защо ми няма XP ботелите, легендарките и ендър честовете. Поне легендарки имаше 20 стака, ендър честове 2 стака, ендър перли 5 стака и такова. Легендарки казах. Да, имаше и спаунери, ама не забравих на какво са, на какво бяха де. И само такова. Той ми казва, и аз казвам, сори, това твои ли са били, ама той нещо не е прочел коментара и виждам. Марио Мони, ако не обясни, за една минутка ще я бани, само аз такова вече се паникосвам и след това 30 секунди и аз казах, просто ги открих на един под, който не беше направен от санд. Санд означава пясък и едни честове и ги ограбих нещата. Не знаехме кой са. И той само 10 секунди и аз го пратих и оставаха 3 секунди и щяха да ме направят перманентен бан за винаги. И хора, и след това той казва окей, което означава добре. Сърцето ми така топтеше, майко, нямате си на идея. И това беше всичко от епизодчето. Дано да ви е харесал. За да продължа с историките, дайте лайк, абонирайте се ако още не сте, коментирайте видеото и бай!